Русица препуска към селото. Препуска, за да отнесе тревожна вест. Полицията е разбрала, че на сватбата в селото има нелегални. Пресекла е всички пътища. Находчивата девойка успява да се промъкне, минава през най-различни препятствия, предупреждава баща си и нелегалните избягват при партизаните. Злият пристав и неговият старши остават изиграни без да разберат, че Русица ги е надхитрила. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях от пръчка при теб да се върна. Пак вюруче, ръждив петак да скрия, пак се скучи то да вдигна олелия, пак спи пер да поръся филия от хлябача. Детство мое, наръстено етажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Все се мъча света да обърна, яхна от пръчка при тебе да се върна. Всеки ден по една дяволия да е от мен. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бягна от пръчка при теб да се върна. Пак вюруче, ръждив петак да скрия, пак се скучи то да вдигна олелия, пак спи пер да поръся филия от хлябача. Детство мое, наръстено етажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Все се мъча света да обърна, яхна от пръчка при тебе да се върна. Всеки ден по една дяволия да е от мен.